Скъпи приятели, след малко ще ви покажем един уникален концерт. Концерта на нашия приятел Ивайло Колев. Нека да го видим. Добър вечер на всички! For being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over here, and I'm feeling a good. Здравей, завърши. Страхотен, жесток концерт. Как се чувстваш? Марианче, благодаря ти. Много беше хубаво. Направо аз благодаря на Господ, че не са толкова ме беше свето сърцето, толкова се притеснявах дали нещата ще се получат. Най-вече дали ще дойдат хора, защото януари месец и грипни епидемии и прочее. Много хора са извън България, които отложиха ми резервации, няколко така мои близки компании. И аз бях със свито сърце, но като видях тази пълна зала и направо сърцето ми полетя и оттам до края на концерта вече не знаех къде се намирам. Той е час и половина, мина като един дъх. Как ти стигна дъха? Ми е следващия въпрос. Ти пя на живо, без почивка. Давай се почивки. Покани някой за няколко секунди да вземе микрофона. Ти през цялото време не спря. Как успя, бе? Колко дни се подготвя? Може би не си говорил една седмица или какво? Знаеш ли, че на този въпрос дори аз самия не мога да ти отговоря, защото... И още имаш глас. Вчера, между другото, например, вчера не бях много добре и даже спаднах в някакви вкъщи паники. Почнах чува се какво да пие едно, второ, трето, вече като... Какво пи? Дай да кажем останалите певци да видят от тебе. Особено, просто има разни такива... Яйца ли пи? Какво? Не, яйцата е химера, това не върши много работа, не. Робите яйца, да кажем до останалите изпълнители, които сега започват, не вършат работа. Яйцата не вършат работа, просто това е опасно за здравето, защото салмонела и други прочие бактерии, когато не са готвени. Не, просто пия чайове, правим халаци и прочее, нали, но вчера бях доста притеснен и си казвам, леле, как ще го издържа, това е с бенд, толкова голям бенд, всичко е наживо и при той между песните много говорене, защото ти знаеш, че моите шоу така са построени, че аз става и интерактивно, между говоря си с хората много. И наистина бях свито сърце, обаче сега толкова съм щастлив, толкова всичко ми е отпуснато вече и просто само се наслаждавам на момента. Колко дена ще почиваш сега? Прегръщам. Прегръни ме! I thought of every possibility. And I know some data in the trend. Oh, I know. I thought the music's fine. Like Sprockman, mine, go and have your fun. Laugh and sing, but bow with a part. Don't give your heart to anyone. So let me go home, 'cause I'm just too far from where you are, and I've gotta go home. A cola, it cried, and I prayed, Lord, I'd swing.
catch heart. It takes all over like a jelly fish. I kind of like it. A crazy little thing called love. Come on. Сега се случва. Чакате разни компании. Едни казват с нас си, а други казват с нас си. Ти сега с кого си? Майка ти е тук. С кого сега? Да ти кажа, нямам толкова много време за почивка, защото имам едно участие в Австрия и трябва да уча специално за там един определен репертуар. И още от утре, но хайде от други ден започвам пак. Това и после Пантелей Пътник. Австрия, после Украина, после България, после в Казахстан ще ходя. Изобщо... Казахстан участие ли? Да, в Казахстан ще имам участие, даже не само едно. Да, и изобщо нещата са много добре, много съм щастлив и просто този концерт беше като някакъв прак. Аз страхувах да прекрача тази, как да го кажа, тази граница, тази бариера да изляза с голям бенд. Някакси имах някакви вътрешни задръжки, но то е толкова хубаво усещането. Аз до сега знаеш, пея с сингбеци и с подложки, защото просто такива са условията в България, че трудно мога да насмогна да платя, да финансирам огромен проект с много музиканти, с балети, с цигуларки и прочее. Но стана много добре. Имаш... Всички се кефеха на сцената, всичките музиканти, танцорките, те с удоволствие избираха. Не искаха да си тръгнат. Не искаха. Да ти кажа, щяхме да пеем още, обаче просто наистина нямахме песни повече. Спееш моята любима песен, друга път. Аз имам няколко, ама и моята една, най-любимата ми действа. Вече знам. Да, знаеш, тя просто не отива чак толкова много на майка. Не отива, ма хората викаха, искаха. Еми да, обаче... Ама тази новата е много хубава. Новата е много хубава на Стафидов. Наистина ново име, да, продължавай да работиш с него. Говорим, да, искам да споменаваме такива хора, защото те са стимул. Наши български. Те са стимул и мотивацията хората в България да не емигрират, а да остават. Защото виждаш, че хората са обезсърчени, не виждат перспектива в България. А точно такива млади творци, които правят качествени неща и те намират своята реализация. Именно това е пътя други хора да видят, че има смисъл и да останат тук и да творят. Кажи, как създадохте тази песен на Митко Стафидов? Как я създадохте? Как дойде идеята? Твоя ли, негова ли, как? Не, идеята беше изцяло негова. Просто да кажем, че окомплектовахме концепцията под мое давление, защото аз така му внуших моите идеи, как искам да изглежда на сцена, как искам да звуча. И той каза, да, имам тази такива и такива идеи, дай да тая вече да помисля за демо. И той на другия ден се яви с цяла концепция, даже беше направил дори идея за видеоклип, много бегла. И оттам започна всичко, стана като въртележка и го направи. Как да ти кажа, то е химия. Значи, не мога, даже няма формула. Просто момчето е много талантливо, влезе в моята енергия, в моята вибрация, направихме демото, после текста досглобихме, записахме песента, направихме видеоклипа в Италия, в Неапол, много хубав клип, препоръчам на вашите зрители да го гледат. Сега не знам защо очаквам да те видя пред мен. Изгони ме отдавна от съня си. И няма смисъл всяка мисъл да ме връща към теб. В теб поглеждам се и знам какво направи. Но не знам защо отново виждам те и времето е спряло. Изначало стараеш се да ме прогониш като демон навън. Но аз се лявам всяка част от твоето тяло.
но не знам какво. Очакваш ти сега, познавам те изцяло. Дано целува добре, дано изгаря вече с усти твоето тяло. Да бъде с теб всеки ден, дано обича те добре, но не като мен. Направи, бебе, и защо така набързо ме забрави, бебе? Сещаш се за мен, когато ме поискаш, и ръцете си в кожата на някой друг притискаш, но не можеш да забравиш моята целувка. Всяка малка дума и милувка, аромата ми в устите пропиле. Дано и вечер не забравяш моето име. Но не знам защо отново виждам те и времето е спряло. Дано целува добре, дано изгаря вечер с устни твоето тяло. Да бъде с теб всеки ден, дано обича те добре, но не като мен. Здравейте, много се радвам да ви интервюирам на концерта на Ивайло Колев. Кажете първо, как се чувствате? Супер екзалтирани. За нас това беше огромна чест. Чакаме го от много време. Години наред работим в стилистиката на Бубле, като се опитваме последните години да го разрастваме, да вкарваме българска музика отново в, нали, подобно стилово звучение, но все пак да има и българска нотка. И това е нашата голяма страст. Това е едно от най-вълнуващите преживявания, които сме имали, поне за мен лично, и се мисля, че и за останалите. А вие сте най-новата в състава, нали така? Сравнително, да. А как ви намериха и вас? Ами аз сама се включих, обадих, отидох на репетиции и така, харесахме се. Истината е, че нашия балет никога не е търсил артистите, те някакси ни надушват отдалече и ни намират и ставаме просто все повече и все повече и винаги сме заедно на сцена. А вие сте хореограф на самия спектакъл, аз съм ви виждала и в концерти на други известни изпълнители. За всеки ли гласите отделна специална хореография или имате си обикновени любими танци, които си ги използвате и на други спектакли? Не, за всеки е абсолютно идентично, защото всеки един си е една цяла вселена. Не можеш да сложиш вселената на един в вселената на друг. Затова всеки е различно шоу. Аз съм ви виждала поне в последните три концерта на мои любими изпълнители. Вие във всичките ли участвате? Имаше концерт, в който участвате и с един мъж нещо изпълнявахте. Значи ви питам, във всичките ли участвате? Имаше и с солови изпълнения и отделно с изпълнение вие и мъж. Ами да, съм част от балет Deja Vu от началото на отварянето на студиото и въобще съм на всички концерти. И... А момчето с вас ли? Или просто... Не, то е само за концерта на Йордан Марк? Концерта, да. Въпросът ми е дали имате и мъжка трупа към вас, затова ви питам. Не, истината, че в състава на балета няма. Когато имаме нужда от мъже, обикновено наемаме самостоятелни танцори. България има такива много добри... И сме в добри отношения, така че работим заедно. А вие как попаднахте в Deja Vu? Попаднах на случайен принцип. Отново бадихме се, видяхме се, харесахме се и така вече
5-6 години. По-скоро. Повече, да, работим заедно, да. Студията от много години и много се радваме, че работим заедно по най-различни проекти. Добре, да, семейство смести. Да. Къде сте се учили да танцувате вие? Аз съм се учила в Националното училище за танцово изкуство. А вие? Това е моят прекрасен хореограф, който ми е дал абсолютно всичко, което мога да дам на тази сцена. Тя си го носи, тя си го носи. А вие танци къде сте учили? Аз съм учила в частна руска школа. Едно време не ме приеха в хореографското, защото тогава се приемаше с медицински картони, за съжаление. С 4 пъти чупани каркан не се получава, така че само частни школи. И общо взето съм самоука и каквото ми е дал Господ. А вие може би имате нещо руско в гена си? Нищо, нищо руско. Защото беше много добра, изключително професионална рускиня я водеше, а знаете, че руската школа си е руска школа. Да. А вие къде сте се учили? Аз съм танцувала различни стилове, главно се занимавах с латино и салса танци. Ууу, супер! Да, и след това попаднах в балета и те вече станаха моето семейство и така. Благодаря ви, момичета. Желая ви успех и още много положителни емоции. Благодарим много. Мерси. Благодаря. Благодаря. Кои са новите проекти и новите песни? Само след малко. Още няколко дема работя, вече имаме избистрени идеи. Каква тема? С Момчил Колев в момента правим една тема много интересна, много хубава песен. Тя е сърцераздирателна, посветена на моя дядо, с който аз съм израснал и с който през всички лета съм бил при него, който ми е инспирирал да занимавам с музика. Той пееше народни песни, вероятно. Песента е посветена изцяло на него и е с много сантиментална тематика. Може би ще докосне много хора, които живеят зад граница и не са виждали своите баба и дядо от повече от 20 години. Аз познавам такива хора. Те даже направо казват, настръхвам като слушам и като песента, като гледам клипа. Тя е почти готова. Дядо ми почина преди доста години, аз не бях в България, когато той почина, и когато се прибрах, моите родители ми казаха, понеже аз имах концерт по същото време в Чили, и те ни ми казаха, и аз го сънувах продължение един месец, всяка Божа вечер, го сънувах и си казвам, събуждам сутринта и казвам, защо го сънувам с мисълта, все едно не е между живите, т.е. аз самоупреквах се, че го сънувам така и казвам, ще стане нещо лошо. Ти както... не знаеш. Аз не знаех, а той вече беше починал и аз го сънувам. Всяка Божа вечер в Чили, аз го сънувах, дядо ми, съпърно стратегия, казвам, бе, защо дядо ми така, с такова усещане, сякаш не е измежду живите, а той вече е отишъл в отвънто и да ти кажа, от тогава вече започна да вярвам в, наистина аз малко тома неверни, но започна да вярвам наистина в езотерични неща и вярвам, че минало, настояще и бъдеще, това е всичко едно и има някакъв божествен промисъл, има божествена сила, кой както иска да го нарече, дали е Господ, дали е какъвто и да е, има вселенска сила, която направлява всичко и която не оставя нищо на случайността. Всеки просто трябва да бъде добър и оттам вселената ще му даде
само хубави неща. Какво виждаш в бъдещето, като виждаш вселенския смисъл? Виждам нови проекти, виждам и други неща, за които ти знаеш, но аз ще кажа малко по-късно, нека да не разкриваме. Ние ще кажем, защото ще го излъчим след това, така че ще кажем. Но нека да сложим една питанка, една удивителна по-скоро. Има много хубави новини покрай мен и в личен план, но нека те останат още малко да задържим нещата. Дай Боже, аз виждам много положителна промяна в тебе, което е супер, страхотно. Късмет, успешна нова година. 2020 е много хубаво число. Нека да започне нов етап в твоя живот, който да е само възходящо напред. Марианче, благодаря ти. Знам, че ти си много искрен, хубав човек и всичко, което го пожелаваш, е с много хубава енергия. Пожелавам ти и ти да имаш много успехи с Монта Фиеста да 20 години, 40 години. И аз вече ще бъда малко старичък, но още ще като Андреано Челентано с една бастунча ще идвам и ще пея на Монта Фиеста. Много целувки, много съм развълнуван, извинявам се, говоря малко така екзалтирано и малко глупости сигурно съм казал, някоя друга така, как да кажа, по-емоционална фраза. Благодаря и много, много ви обичам. И успех с Майкъл Бубле и с българската музика. Най-вече с българската музика и нека повече българска музика се слуша в България по радиа и по телевизии. Мислиш, че ти вярвам, ама надали. Телефона нервно цъкаш, но нали. Инстаграм звезда си ти. Отдалече ти личи. Знам, че бързо сменяш си резервите. Не си играеш да си чупиш нервите. Но не можеш да си с мене истинска. Мисля, че ти казах, но не ме разда. Няма как пак, няма как пак. Няма как пак тихо да остане. Няма как пак, няма как пак. Но надали някой ще е спа. Мисля, че ти казах чао. Дори си казвам да не съм полудял. Сложно ли е, ще те улесня. Ей сега, не репипай там. Сори, мисля, че ти казах чао. Дори си казвам да не съм полудял. Сложно ли е, ще те улесня. Ей сега, не репипай там. Очакваш за тебе да бъде различен. Няма как, когато всички на тебе приличат. Няма как да вярвам в приказки за принцеси. В свободата си вярвам само. Сори, мисля, че ти казах чао. Дори си казвам да не съм полудял. Сложно ли е, ще те улесня. Ей сега, не репипай там. Сори, мисля, че ти казах чао. Дори си казвам да не съм полудял. Сложно ли е, ще те улесня. Ей сега, не репипай, не репипай там. Толкова за днес. Останете с нас заедно и следващия път, събота, 22:30 часа, модна фиеста.